Следим и спецакцията около криптоизмамите с евентуално българско участие. Вчера разследващи обявиха, че през платформата Nexo, която е свързана с бивш депутат, са минали като оборот 94 милиарда долара. Михайла Карабелова ще ни разкаже още. Здравей, Методи, очаква се днес от прокуратурата да дадат повече информация около разследването, както и да стане ясно, ще има ли обвинения по случай от вчера. Знаем, че се води разследване за организирана престъпна група, която според обвинението се е занимавала с пране на пари и данъчни престъпления. Говорителят на главния прокурор съобщи, че клиент на Nexo е лице, което официално обявено, че е финансирало терористични актове. Неофициално се говори, че става дума за групировката Хамас. А темата с криптобанката се пренесе и на политическата сцена у нас. Чуйте. Продължаваме промяната, за които има достатъчно данни, че са участвали в корупционни схеми, включително между другото и вчерашния скандал Nexo, в която отново виждаме имена на бивши и настоящи депутати от Продължаваме промяната. И това, ако се беше случило с хора от Герсворт, не щеше да бъде някаква много централна тема. Господин Настимир Ананиев е съдружник на господин Тренчев. Предишният, бившият депутат Ракшиев е представител на Nexo за Пловдив. И ако тук започне да се разплита, може да стигнем и до други разкрития. И ние имаме съмнение, ще проверим това, доколко Nexo пък или свързани с Nexo лица са участвали в финансирането на кампанията на Продължаваме промяната. Относно Антони Тренчев, повечето от вас знаят, били сме заедно народни представители в 43-то народно събрание. Познавам го там, както го познават и Тома Биков, Даниел Митов и Петър Николов, които в момента са народни представители от ГЕРБ. Имали сме намерение за дейност и намерение за съвместни проекти, които, за съжаление, не се осъществиха, тъй като нито аз, нито на него му стигнаха времето за това нещо. В момента не съм съдружен нито с Антони Тренчев, нито съм в управителни органи, което е нарушение на закона. ГЕРБ явно с новия разследващ орган на прокуратурата, може би след закриването на спецпрокуратурата, те са ново разследващо звено. Няма проблем, нека да разследват. Ние нямаме какво да криеме. Въпросът е, когато се разследва, трябва да се разследва всичко, не избирателно. В писмена позиция от компанията Nexo обясниха, че все още нямат официални документи какви по-точно са претенциите към тях. И допълват, че имат намерения да заведат съдебен иск срещу държавата. Информация за мащабната спецакция от Михайла Карабелова. Благодаря ти.